Годината ми почна като бях на 14. С боксовите ръкавици в трамвай 11. Точно в Овча Копе в залата на славата. Отучих се от мързел и как да блъскам здравата. Километри по пътеката, тичахме ги скалата. Няма да забравя колко мразехме програмата. Тренера ни каза, труди и си ще поженеш, но влезнеш ли в рола, само себе си ще лъжеш. Колкото и бавно, брат, стават нещата. Предпочитам този път пред самотата и празнотата. Обещах на баща ми винаги да спазвам думата. Не съм от тези, дето след удар връщат бузата. Живота по-труден стана, мама, щом се разболя. За Франция замина и борбата завала. Бях изгубен за година на баба на дивана. Няма да забравя как се молех сам да не остана. Това не са просто редове, това е моята история. Запълнена с доза меланхолия, написана отгоре, вярвам в плана Божия. Скоро в рапа ще съм аз, тежка категория. Това не са просто редове, това е моята история. Запълнена с доза меланхолия, написана отгоре, вярвам в плана Божия. Скоро в рапа ще съм аз, тежка категория. Внимание, вратите се затварят. Следваща станция Константин Величков. Next station Константин Величков. Знам какво е хлад да няма, знам и да оценявам, да оцелявам на пук на тия бариери, да успявам. Често се подценявам, но все пак преодолявам. Дори да се провалям, брат, за нищо не съжалявам. Заминавам и си дам шанс, без да се бам. С никой не се сравнявам, пояснявам, че сам със себе си се състезавам. Продължавам, побеждавам, потвърждавам, че стараем, с ким се надминавам. Това, което правим, е терапия, не забравяй. Започнем ли нещо, го постигаме до край. Най-мразим полицай, ред ми вика какво да правим. При положение, че схемите са мороста по-най. Не забравяй откъде си тръгнал, за родзениш, накрай отиваш. Не бъди като всеки, за одобрение да се вписваш. Вместо стил да преписваш, взимай своя да натискаш. И ще видиш, че скоро странно всички ще те искат. Това не са просто редове, това е моята история. Запълнена с доза меланхолия, написана отгоре, вярвам в плана Божия. Скоро в рапа ще съм аз, тежка категория. Това не са просто редове, това е моята история. Запълнена с доза меланхолия, написана отгоре, вярвам в плана Божия. Скоро в рапа ще съм аз, тежка категория.